Здравейте, скъпи приятели! Днес имам голямото желание да ви демонстрирам как алоe вера гел действа в нашите черва и в нашия стомах. Ще демонстрирам с тези неща, които имам около мен. Това е нашият стомах. Сега, това е храната, която влиза в нашия стомах естествено. Както винаги говорим, че храната, която стои в нашия стомах, естествено тя ни замърсява. Тогава, когато нашите черва и стомах са замърсени, естествено, попадайки алоe гел, ето това е, да кажем, храната, която стои в нашия стомах. Или по-точно, да кажем, червата, които са замърсили от токсините и от шлаките. Така. Добре, да взема салфетки. Да покажем сега колко са потъмняли. Така. Това са нашите черва. Така, скъпи приятели, това е алоe вера, което влиза в нашите черва, в нашия стомах. И сега ще ви покажа как то ще ни изчисти. Погледнете. Виждате ли? Така. Това е. Така действа алоe вера с нашето тяло, мили приятели. Погледнете. Ето, макаронките вече са абсолютно чисти. Това е и нашето тяло, така действа алоe вера гел. Това беше всичко, скъпи приятели. Повярвайте, това е начина, това е действието на алоe гел с нашия стомах и с нашите черва. Всички токсини, шлаки излизат навън. Всичко добро!